Черната серия ужасни инциденти в Софийския квартал Люлин 4, по-точно в блок 464, дом за временно настаняване Свети Димитър, не спира. Непълнолетно момиче е било изнасилено от няколко момчета от ромски произход в района на центъра, а други две момчета били отвлечени, а след това отведени на сила в чужбина да работят като ескорти, разказва пред Нюз 24 София Димитър, който живее в близост до центъра. Информацията, която той има, е от хора, които живеят в центъра на ужасите. Както вече множество пъти Нюз 24 София показва обитателите на Свети Димитър, и те са от всякакъв характер. Проститутки, крадци, наркомани, комарджии, бивши и настоящи сираци, бъдещи майки, мръсни и невръсни деца, които евентуално ще бъдат продължение на своите създатели, са част от колоритният контингент, оцеляващ на принципа, който както намери да се спасява. Цялата тази популация, това множение на ръце и крака, става именно там, между мръсните коридори, под стари одяла, между фасове алкохол и комар на дребно. Живеещите в блок 464 обясняват пред Нюз 24 София, че често срещан феномен е жени, настанени в дома, да нараждат по много деца, а заедно с тях да настаняват двуквадратните стаи и цялата глъч, пасмина, орда, от лели, стринки, чичовци, братовчеди, бащи и роднини, която се хрантути, къпе, спи и лежи на аванта. На аванта, т.е. на гърба на държавата. Разбирайте, на гърба на трудово заетите. Сега добавете си, че от вашия месечен доход, вашето време, от вашия живот, се издържа не само върволицата от затворници, социално слаби, цигани и прочие, които оцеляват заради данокоплатеца, ами и стотиците гърла, пребиваващи съвсем необезпокоявано, безпроблемно и свободно в далечното люлинско гето. Всичко Свети Георги е свързано с консумиране на воля, мургавите ни съграждани имат свободно време, бол, цигари и алкохол също, както и уюта на междублоковите пространства, които са се превърнали в удобна почва за отделяне на ненужното, което лети директно през терасите в различни нейлонки. Истинска пролетна идилия. За случващото се в Свети Димитър, за повече от половината живеещи нелегални, за охраната и социалните работници, които взимат хиляди левове на месец, но не си вършат работата, за страха, кражбите, изнасилванията на деца. Ех, Българио! Българио! Мръсна си, мръсни сме, всички омърсени. Преди да сме се родили още, в утробата сме си още такива. За новините на Нюз 24, Тодор Стефанов.